Това е като рушка, но... Каци? Ама ръчичка, не. Там не искаш, няма много проблем. Проблем, че няма. Още ли там надолу? Дали ще излезем пак на главен път или на къде отиваме там? Ето тук се влиза за хотела. Ентранс пише тук. Ама самата сграда, виж, не е от новото строителство, като че ли е стар хотел. Нали? Реновиран, може би. Намерих малко информация за Авимор. Това е малък, но изключително популярен туристически град, разположен в шотландските планини, Scottish Highlands. И е в рамките на националния парк Cairngorms National Park. Това е най-големия национален парк в Великобритания. И една от най-важните информации, намира се в областта Хайланд, приблизително на 50 км югоизточно от Инвернес. Заобиколен е от планини, гори, езера, реки, включително живописното езеро Лох Морлих и планинския масив Cairngorms. А пък този планински масив е известен с зимните си спортове и с дивата природа. Районът е идеален за планински туризъм, каране на ски, колоездене, къмпинг, наблюдение на диви животни, като елени и орли. Зимата Авимор е основен зимен курорт. Има ски писти, лифтове, училища за ски и за сноуборд. Лятото предлага разходки, планинско катерене, каяк, риболов, езда и железопътна разходка с парен влак. Да, това, което го видяхме, е парния влак. Могат да се видят единствените свободно живеещи северни елени в Великобритания в Cairngorm Reindeer Center. Там могат да се видят. Има множество хотели, къмпинги, къщи за гости, хостели. Има супермаркети, ресторанти. Всичко. Сафари парк има, който се казва Highland Wildlife Park и Loch an Eilein, красиво езеро с малък остров.
и руини на стар замък. Ние докато пътувахме и го видяхме замъка, обаче не знам как да стигнем до там, но той е руина, той не е запазен цялостен, просто руина замък. Но въпреки това мен ме впечатляват и ми харесват като ги видя. С кола е около 2,5 часа от Единбург. 2 часа е от Абърдин. С влак директни линии от Единбург, Глазгоу и Инвернес. И с автобус има редовни линии от големите градове в Шотландия. Населението е приблизително 2800-3000 души по данни от 2024 година. Населението по последни данни постепенно нараства, защото градът се развива като туристически център и зимен курорт. И това е кратката информация за градчето. Приятно е за посещение, има къде да се обиколи, да се разгледа. И е красив е с планините наоколо, река, езеро. Красиво изглежда. Поддържан град. Има градове, където като отидем и не ни харесва, защото си личи, че нещо не е наред. Все едно са западнали. Обаче, когато един град е поддържан и върви в правилната посока, всичко изглежда добре. И е красиво и няма някакви сцени грозни, които да ти правят впечатление и да те дразнат. Поведение на хора, например. Някои от големите градове сме наблюдавали неща, които са ни правили впечатление и то не е добро впечатление. За нас и това е важно, да ни харесва общия изглед на града, поведението на хората като цяло, дали са адекватни, дали не са, дали са достатъчно възпитани. Не, че много ни вълнува, нали, за един ден сме, ама по-приятно е да е всичко в ред. Така ни е по-приятно. Батерията, ами не е много. Полека много се
влиза до колата. Обе, само са. Ето и те имат Mountain Warehouse Animal, виж. Всичките спортни ги имат. Много добре. И Теско имат. Може би е по-малък, не знам. Но имат. Право. Като за 3000 град, това е много добре. Малко градче, но има всичко, е така, много обичам аз и много харесвам такива места. Да е мъничко, но пък да има абсолютно всичко необходимо. Какво? И да е по-спокойно аз. Това ми е най-важното, да ми е спокойно и приятно. Четири bedroom homes. Ето там, където слизахме, от тук пак се слиза. И това, че не вали, е перфектно. Какво? Там горе да седнем ли? Ами айде, да видим какво има тук. Дали е само кафенце или... Казвам, дали е само кафе или ресторант. Добре. Чудесно. А откъде ли се влиза? Дали от тук отдолу? Я да видим там. И да видим... Ето. От тук. Лека. Това е дървено. Точно като по ски курортите. Виж, даже има ски сложени. Обаче дали има място, не знам.
Вътре има ли място да не биде затворено? Нещо изглежда като празно все едно. Hello. Yes. Чакай. Стой, Бога. Is chicken, vegetable and rice. Thank you. Сега се чудим какво точно да си вземем. По едно сокче си взехме, Росен едно кафенце. Алекс, той се изпоти. Нали, Алекс? Полека. Хоп. Колко добре, нали? Сладко, чудесно. Само внимавай, отдолу е топло, мамо. Ето ги моите панини с Coronation Chicken. На Алекс е с Ham and Cheese. И още хора, които чакат да видят. Да, това е с Ham and Cheese. И идват още хора, които проверяват дали може да влязат. Полека, защото е топло. Топло. Внимавай. А на Росен е телешко наскара хапването. И общо взето това ще ни е за обяд днес.